За радост не се оказа това, което ми казаха в началото, че е счупен кръка. Да, има сериозни там отдраскания и охлузвания, но мисля, че няма нищо сериозно. Относно играта, мисля, че бяхме на приливи, отливи, имахме пак за пореден път ситуации пред вратата на противника, които не можахме да вкараме. И един матч, който трябваше спокойно да го доиграем, явно след червения картон подценихме. И за малко да ни изиграе още шега в края на матча. Отново гола, който Родене се изкава за Сада. Беше ли това тенденция вече? Не искам да коментирам. Аз и преди малко казах на ваши колеги. Не е моя работа. Не ми се иска да е тенденция. Дано да не е тенденция, но има си там хора, които отговарят. Надявам се да се вземат мерки и да всичко да е в интерес на футбола. Росен. Да, всеки един матч е важен, всеки един матч ние разчитаме на феновете и за подкрепата, която ни оказва до този момент. Не знам, надявам се с добри игри и с победи да направим така, че да пак да се върнат на стадиона и всеки един матч да имаме нужда от тях. Росен пак. Всъщност при така степен съотчетност в класирането и изпадането от лидера, основната цел пред ЦСКА ще бъде място за участие в Лига Европа или... Да, основната цел пред ЦСКА е всеки мач да излиза за победа, да показвам най-доброто и да радва феновете и разбира се второ място в крайното класиране на този етап. Волен. И кажа, преди малко казах, отборническа игра според мен на приливи и отливи. В началото започнахме добре. Може би липсата на гол до някъде и напрежението, което имаше в отбора, не трябваше да има толкова напрежение. Може би след двата гола, второ поле играхме малко по-бавно играхме и улеснихме максимално отбора на Черно море, но на приливи отливи имам, разбира се, претенции към отбора и към отделния футболисти, но ще ги запазя за съблеканата. Болен. А Фернандо Каранка се отпуши най-накрая. Ако наистина положението не е особено сериозно, очаквате ли да продължи от този футболист? Надява. Всеки един тренер се надява, който да е футболист, да продължи всеки един матч да вкара голове. Но не винаги се получава. Мен ме интересува всеки един от тях да дава максимум от себе си и да се раздава на терена, да виждам старание и желание за игра. Сега, пак ви казвам, не винаги мога вкарва всеки матч. Е перфектно, но не винаги се получава. Други въпрос, колеги? Последен въпрос, Волен. Работите ли върху статичните положения? Знаем, в предишни срещи доста така голяма слава, което се оказва на отбора. Акцентирате ли в това? Да, тренираме и в атака, и в защита, и при корнери, и при фалове от страни. Тренираме, надяваме се да си подобрим още играта, да имаме по-голяма сигурност при тия статични положения и да бъдем по-уверени.